Здравейте от мен, Лора Найденова и от китното малко селце Андрицена. Това зад мен е фонтан, построен през 1724 година. Няколко човека видях да пият от водата му и аз ще я опитам. Сигурно е ледено студена. Пътувах сравнително дълго от плажа вчера, за да стигна до тук. По малки, много тесни завойчета. Пътят е добре маркиран и красив, може би, но аз пристигнах по тъмно. Добре, че успях да се настаня, защото тук в Андрицена опциите не са кой знае колко много. Има 1-2 хотела и стаи за гости, но туристите не са малко. Понеже минавах през супер безлюдни селца, очаквах и това да е такова, но се оказа съвсем различно нещо. Четох, че през турско робство Андрицена е бил важен център и хора от целия район или близките селца се събирали тук да предлагат стоката си. И до ден днешен е така. Видях много баби, предлагащи дори расът, зеленчуци, плодове, лимони, портокали. Има няколко кръчми, кафе, в което седнах. Има работеща пекарна, магазини за прясно месо. Днес е делничен ден, но тук гъмжи от народ и дори няколко дечица видях да си играят на площада. Не е много студена. На 700 метра над морска височина, малко селце, далеч от брега. И тук човек може да си купи прясна риба в пазарен ден. Искрено съм впечатлена. Барбун 13 евро. Онази голяма ципура 9 евро. 600 грамова някъде. Така я виждам. 9 евро. Добра цена. Това е интересно. Чешмичка, излизаща от дървото. За първи път виждам нещо такова. А дървото е живо и грамадно. Прекрасна сянка дава. Прителявам с месите. Това е много живо местенце. Има хора, които пазаруват пресни хубави продукти. Не е замразено. Виждате ли месото? Агне и свиня. Ух! Какво ме удари? Удариха ме. Този, който мина с джипа, ме прасна с огледалото. Явно аз трябваше да се прибера. Засне ли го? Да, ама не е виновен човека. Аз ли? Блеците туристи ги удариха. Защото стоят насред улицата, където е главният път, нали, куче. Кучето се пази, аз не обаче, защото видях 2 свински бута и едно цяло агне. И очите ми станаха като понички, сигурно заради това е истински цитрусомобил. Портокали, лимони, много е красиво. И хората си взимат с килограми. Не е 2-3 портокалчета, 2-3 лимона. Турбите са поне по 3-5 кг. Пълни догоре. Седнах в едно приятно кафене. Кафе с баклава и малко мляко за разреждане на сладко. Мъжете са на отделни маси. Те си клюкарстват. Размятани гладници, жени са на други маси. Поръчали са си десертчета, пиват кафе и те клюкарстват. Много е хубаво. Една приятна селска идилия. За повечето хора Андрицена не е крайна цел. Те идват тук на път за храма на Аполон Епикурейски, към който и аз съм тръгнала. Иначе Андрицена е приятно местенце, в което човек дори да преспи за една нощ, както направих аз, или пък просто да спре, да погледа хората, да пие едно кафе или да хапне нещо сладко. Шорткът. Входа за храма е 6 евро за възрастен. Предполага се, че храма на Аполон
Епикурейски е построен 5 век преди новата ера. Изглежда внушителен и много стар. Много съм изненадана. Не очаквах храма да е покрит. Скелето, което виждате зад мен, държи колоните. Някои са доста изкривени от времето. Храма на Аполон Епикурейски е първият обект в Гърция, който попада под закрилата на ЮНЕСКО. Това е любопитен факт, като си има предвид колко много исторически обекти има в Гърция. Храма е покрит през есента на 1987 година, за да може да се предпазят атмосферните влияния, многото дъжд и сняг, които падат в района. В храма се съчетават 3 архитектурни стила – дорийски, юнийски и коринтски. Аз не мога да ги различа, честно, но после ще прегледам в Google какво точно означават. Древна Олимпия, най-накрая стигнах. 12 евро е входа. Сега ще погледна по-отблизо останките от тези славни времена и ще видя стария олимпийски стадион. Намирам се в древното олимпийско селище, където преди много години е започнало всичко. Това са руини, но има много добре описани табели на английски, френски и гръцки, така че ще науча малко повече за историята на място. Пред мен са останки на място, в което са тренирали едно време атлетите. Хвърляне на гюле, копие и бягане. Моя грешка. Табелите са на гръцки, английски и немски, не френски. Това зад мен е бил Филипиона. Паметник, построен в чест на Филип Македонски. Зад мен е храма на Хера, който е построен в края на 7 век преди Христа. Доста по-малък е от храма на Зевс, към който съм се заплатила. Имало е 16 клони от дългата си страна. Първоначално клоните са били дървени, по-късно ги заменят с каменни. Това е бил храма на Зевс. Нищо не е останало почти от него. А тази колона, която виждате, е напълно реставрирана, за да можем да си я представим. С най-голямата жега сега не прави изключение. Макар че 4 часа не е точно по обяд, но все пак доста напича. Хубаво е, че в целия комплекс има много дървета и сенчести места, пейки също. И човек може да поседне, да се скрие малко от слънцето. Все пак е май месец. Лятото в Гърция е горещо, знаете. Преди почти 3000 години са се провели древните олимпийски игри.
този стадион зад мен, който изненадващо не е с кръгла, а с правоъгълна форма. Трибуните са събирали 45 000 души. Днес, гледайки стадиона, това ми се струва направо невъзможно. Но много се вълнувам, защото съм истински фен на Олимпийските игри. Даже се надявам до година, 2020, да мога да отида в Токио и да гледам поне едно състезание. В миналото е имало надбягване с колесници, бягане, хвърляне на диск, копие. Някои от тези спортове са запазени и до днес и им се радваме на всяка една олимпиада. От тук от Древна Олимпия тръгва и олимпийския огън, който е предвестник на всяка следваща олимпиада. Не знам дали е тръгнал за Токио, но дори да не е, скоро ще го направи. Много ядох последните дни. Хубаво е човек да побяга на първия стадион. Видяха, че тичам на стадиона и всички изчезнаха. Суфлират от трибуните, че помислили хората, че има земетресение. Мълния на Зевс. Празен стадион. Епично. Има един човек там. Той не е много на моя страна, но нищо. Браво! Айде, стига толкова. Тръгваме нататък. Посетих най-важното нещо за мен в Древна Олимпия – стария олимпийски стадион, където са се провели първите игри. Време е да напусна Пелопонес, ще го направя през моста Рио-Антарио. Дано пътя е красив и пристигна сравнително бързо. Сега е 17 часа, дано съм там по зале слънце, ще е много красиво. Зад мен е моста, който свързва Рио и Антирио. Открит е през 2004. Минах току-що по него, наистина конструкцията е впечатляваща. Даже имаше и пешеходци, защото има специален за тях сектор. Моето приключение на полуостров Пелопонес приключи. Дано видеото ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк. Ще ме направите щастлива. Дългият път към България започва сега. Чао, до нови срещи! Аз съм Лора, приятен път!